Все още не е ясно кой е отговорен за инцидента с кораба Руен, който е бил взет на абордаж край йеменският остров Сокотра. Плавателният съд за насипни товари е на българска компания, но плава под флага на Малта. На борда има 8 наши сънародници. Допуска се, че може да са замесени и сомалийски пирати. От компанията Амбри, която е засякла инцидента, съобщиха за Евронюс България, че 6 часа преди отвличането риболовен кораб под ирански флаг е изключил транспондера си. Той се е намирал близо до българският плавателен съд. Междувременно от датската компания Мерск отрекоха твърденията на йеменските хути, че са нанесли удар с дрон по техен кораб, който пътува за Израел. А от Съединените щати призоваха за създаване на военноморска коалиция в Червено море, която да пази цивилните кораби в региона от атаки.